активна общинска политика в земеделието и животновъдството. Добре развитата и модерна инфраструктура улеснява ежедневието на хората, създава благоприятни условия за развитието на бизнеса и туризма. Увеличаване на приходите от икономически дейности, ефективно управление на общинската собственост. Работа по решаване на проблема с незаконно пребиваващите граждани в общината. За нова общинска транспортна схема, за актуализиране на областната транспортна схема, за ефективно обслужване на пътниците, за нова автогара. Обновяване на занамарени и поддържане на съществуващи зелени площи, паркове и градини, като зелено богатство, създаващо добра жизнена среда. Стриктно спазване на приетият интегриран план на община Петрич, за да се въведе ред в устройството на общината. Средства за рехабилитация и обновяване на материалната база, културни и социални дейности. Аз съм за реализирането на проекта Петричката Света гора, чрез която ще се възстановят местностите Търнабир, Дановиската поляна, подстъпите към средновековната крепост Георг Алиси и парковата зона Виздо. За по-добри и сигурни училища и детски заведения. Аз съм за гарантиран и ефективен диалог между общината и бизнеса. За по-добро образование, съобразено с европейските стандарти. Да осигурим здравен и финансов мениджмънт, гарантиращ запазване и стабилизиране на МБАЛ Рокфелер, да задържим и привлечем медицински кадри за болниците и здравните служби. Аз съм за изграждане на модерен земеделски и животински пазар в град Петрич, оптимизиране на дейността в тържището край село Карнал. Изграждане на система за видеонаблюдение на основните кръстовища в града. Модернизиране на уличното осветление чрез използване на съвременни фотоволтични батерии. Аз съм за отпускане на общинска стипендия за деца с високи постижения в областта на културата, изкуството и спорта. Изграждане на нови пътища, благоустрояване на съществуващите, водещи до основни туристически обекти на община Петрич. Изграждане на технологичен парк, разширяване и модернизиране на съществуващата индустриална зона, чрез доизграждане и оптимизация на техниката и транспорта, ВиК и бизнес инфраструктура. Изграждане на съвременен спортен комплекс, стадион, закрити зали, тенис кортове за развитието на всички видове спорт в община Петрич. Време е за рехабилитация и доизграждане на водопроводната и канализационна мрежа, както в града, така и в селата. Изграждане на пречиствателна станция за отпадна вода, последствия за пречистване на питейната вода. Аз съм за прозрачно и гъвкаво управление на бюджета на общината в посока за увеличаване на собствените приходи. Стратегия за ефективно използване на топлата вода от минералните изводи в общината. Нека подобрим условията за образование и възпитание на децата ни. По-добри условия за жителите и бизнеса в община Петрич. Аз съм за създаване на благоприятна среда за инвеститори и подкрепа на местни инициативи за икономическо развитие на община Петрич. Ликвидиране на незаконните сметища в общината. Изготвяне на цялостна и ефективна стратегия за електронна община. За една конкурентно способна и финансово стабилна община. Време е за видими резултати в община Петрич. Промяната, това сме ние.